Кажи за Архангел Михаил и Исус. Само това. Ама аз говорих за това. Основният проблем на Адвентната църква е, че не познава личността на Исус. И ако сбъркаш, там има ли значение какъв шабат спазваш, кои храни ядеш, кои храни не ядеш. Ти изначално имаш фундаментални грешки, но претендираш за ама покрива ми е много хубав. Виж, спазваме събота и не ядем храни. Добре, ама фундаментът е изгнил. За тебе Исус е Архангел Михаил? За какво говорим? Исус е Архангел Михаил. А в книгата на Даниил, Архангел Михаил е един от принцовете. И ти какво искаш да кажеш, че Исус има аналог? Ако Исус е Архангел Михаил, то тогава горе има много архангели. Значи Исус е от всичките принцове. Исус е един от принцовете. Исус е един от всичките ангели. Как тогава е този, който е един от всичките ангели, в същото време се казва единородният, първородният, единственият, началото и края. Цялото творение е станало чрез него. Но те ангелите са създадени чрез него, ти го наричаш ангел. Значи първоначално Адвентната църква има ерес, която е непростима. Защо? Защото ти, за да искаш прошка от Исус, ти трябва да го приемеш за твоя Господ. Това е големия проблем на Адвентната църква. Каква полза от диетични закони и шабат, като ти не знаеш кой е Исус? Има проблем. Когато Исус говори с Сатана, в Матей 4 глава, Исус смъмря Сатана и Сатана бяга. Исус смъмря Сатана и Сатана се оттегля. Матей 4 глава, Лука 4 глава. А когато четеш книгата на Юда, Михаил спори за тялото на Моисей, ама не може да смъмри Сатана. Защо? Исус в Матей 4 глава може да смъмри Сатана. Защо Михаил не може да смъмри Сатана, а казва Господ да те смъмри? Исус Христос каза ли в Матей 4 глава на Сатана Господ да те смъмри? Не, той го смъмря. Защото той е Господ. А в книгата на Юда Михаил не може да го смъмри. Защо? Защото е равен на него. За да бъде някой смъмрен, трябва да бъде смъмрен от някой с по-висш авторитет. Тогава как може да кажем, че Михаил е Исус? Имаме идеологически голям проблем. Не можеш да си християнин, ако не вярваш, че Исус е Господ. Точка по въпроса. Това е Новият завет. Това е цялата Библия. Така че уважение, респект към всички адвентисти. Бих говорил, бих обсъждал, бих обичал, бих уважавал, но не бих се съгласил. В никакъв случай.